мен принципно ми става супер гадно, който и да плаче. Не баш който и да плаче, обаче принципно не мога да гледам човек да плаче, става ми някакво много гадно. И какво бих направила? Според мен ще има кой да го утешава, пък ако няма смисъл, ако няма никой негов приятел наоколо, ще отида да питам там какво е станало, все пак всички сме хора. Това, че нещо не ми е приятен или антипатичен, не означава, че трябва да се държа като путка и да ме отида. При мен много зависи от човека. Ако е някой просто пример, който не харесвам като характер или нещо подобно и сме имали древни дърпания, естествено ще ида, ще питам какво е станало, ще опитам да помогна както мога. Защото дори повече да си мисля, че съм тъпа путка, която няма чувства, напротив не е така. Супер лесно прощавам на хората, супер наивна съм и много често помагам на хора, които не го заслужават. Но ако е някой, с който сме имали сериозни дърпания, няма да направя нищо, но няма да се възползвам от положението. Просто ще го подмина и ще се надявам каквото и да е станало да се оправи.